Здравейте, Здравейте! аз съм Ван Джим и с мен е Impossible и това е третия епизод на нашето оцеляване. Да, ще ходя да посъбра малко дърво. Чакай, че пак съм да си сменя гейм мода. Не сме читвали това просто заради, че играхме на гейм мод, стояхме спаун. Защото този сервер после ще го развиваме. Още не е готов за допълнителни играчи и ще ви дадем линка към сайта ми, в който пише как да се свържете към сървъра. Ние ще почнем да го пускаме по цял ден. Всъщност ще можем да го пускаме някъде след обяд в понеделник и вторник след 2 часа, а пък в останалите дни от седмицата, останалите дни от работната седмица след 1 и събота и неделя ще бъде включен цял ден. Да, това е заради. То в сервер няма да се играе, смисъл. Само ще оцеляваме и ще снимаме клипове, който иска да снима с нас. Обаче моля, сложете името на сървъра или пък страницата. Ако рекордвате. Защото за сега сървъра няма много хора. Но няма, те са 4 човека, които сме все приятели. Все приятели или от нашия клас, или от някъде. Мисля да си купувам премиум. Но не знам, ще видим. И какво ще правим в този епизод? Ще довършим къщата и ще направим фермичка. За фермата ни трябва ограда, нали? Да, аз вече имам 4 стака дърво. Ферма за животни ли имаш предвид или? Не, за суейт. Се събери малко семена. Комси! Не съм. Не, вам се. Така. Такава експо ферма ли ще правим? Не бе, такава с семена. Добре. Откъде XP, като няма спален Roman? Гений. През това време намерих пол. Аз Крис ще труша трева, за да вземам семена. Бе, циганина как ме млати. Ела ми помогни, после ще правим фермичката. Какво ще правим? Намерих пещера. Добре. Мамка ти! Помощ, в къщата съм. Чакайте една секунда. Опа. Къде се убихте? Така, Крис в момента го вика по телефона. И пак съм тук. Да. Тук е и... Ще строим ли втория етаж?
Не, първо ми дай... Чакай. Не, тия ите ми ги служи в честа. Не ми ги давай, не ми ги давай. Добре. Е, в то големия. Добре, в то става. Слагай. Първо да напълним малкия. Добре, дай само да си направим по един меч. Аз имам един дървен меч. И аз си направя един дървен. Събрах 3 семена. Сложих ги в съндък. И ела долу има пещера. Ети половината торчове. Чакай. Идвай, давай надолу. Чакай, само трябват ми малко. Чакай да си взема... Вземи и кирка да си направим една. Вземи. То вътре има една. Ти направи още една. Ама, чакай, аз ще взема пръчки и един workbench. Като изкопаме камък да си направим. Добре. Чакай сега, 1, 2, 3, 4. Аре, Само идвай. да... Чакай, има ли нещо за ядем? Ще изям едната ябълка, за да не умра в... Окей. Аре, слизай. Слизам. Е, тука. Е, тука. Аре, бе, смело. Е, тука. Едва. И навътре. Има пещера. Чакай. Слагай торчове. Добре. Ехе. Тук май има пирамида. Омага. Кое? Кой го сложи това? Не знам. Да, не си ти. Айрон. Паяк, фък. Идвам. Умря. Паднах. Айрон! Да, и аз го видях. Не, той... Workbench, я ме хвърли workbench отгоре. Еми, ела, аз съм долу, сори. Къде си долу? Еми, долу. Чакай, че не мога. Чакай една секунда. Е, сега идвам в сервера. Добре. О, имам още айрон. Уау, и тука... Ай! Скелетон. Така. Не трябва да се спомнят. Ало? Ало? Снимаш ли? Да, снимам. Добре, аз сега се добавя към разговора. Ти си снимай, аре. Добре, снимам си. Обаче, чакай да се направя един workbench. Така. Оф. Така, снимам. Ей, къде са? Тук няма повече. Така.
Но ще паузирам за малко клипа да видя какво стана с Impossible. Така, Крисо май му заби на Impossible май му заби компютъра, затова Айце се включи. Здравейте! Ето го Айце. О, 6. И той ще замества Крис за малко. Така. Да строша ли спаунера? Не, правим точно и тук. XP ферма ли? Ще правим експеримент по някое време, сигурно. Ти задали честа. Снимате ли, бе? Да, снимаме. О, хора. Така, една секунда. Ицо се включи при нас. Сторм. Къде е Сторминт? Шматки, намерихте ли нещо? Да, намерихме. Помня ли? Аз го отсветих вече. Много добро. И имам... Направим HP Грандър. Да. И зачуем спомня на прасе в мен. Какво си направил митка, ще бъде козе. Какво да съм направил? Копах малко желязо. Какво е това прасе? Каменна. Матия Майрон. Идвай. Да ти хвърля ли малко пръчки? Итка, я ми дай кирката и сега ще върна. Къде си, бе? Ето като спалнера, бе. Ето, чакай, ще я направя, искаш? Ето ме. Зомби, fuck you. Аз съм измеш. Мизени. Хайде, Тя е на малко, но... Сега ще направя кирка. Аз си направя също. Мисля, имаш ли дърво? Имам си, аз мандим да е. Крейзи, чакай малко. Чакай, бе. Чакай, Аз бе. си взех. Сега копам айрон. И аз купам айрон. Не видя един на тавана. Добре, съм аз да бех да пещера, защото вие двамата са такива шматки. Аз от толкова време не съм играл в този сервер, че... Ще толкова... О май гад. Почти паднах долу. Опа! Елате да направим HP ферма. Абе, това ни трябва няколко кофи, доста кофи. Нека около 5 кожи да ни трябват. Да? Аз знам как се прави отлично. Така. Не знам, бе, шматката. Много хора. Добре, Хора може да не знаят правя какво ли пътя догоре? Нали? Аз играя в този сервер едва от минута и нещо. Оф, нали имаме спаун? Кола. Аз Кой е имам... сложил ти стъпка тук, бе? Оф, аз бях. Аз имам стък и нещо пол. Добре. Така. Вижте. Научих пътя, сега ще го сложа с кабелс. Не, сега... Хора, имам една паричка, с която мога да реплейсвам блокчетата с торчове. Сега ще направя път за дърво до спалнера. Вандим. Къде отида, бе? Ванком, бе. Ами аз ще му викам Вандим. Викай ми Вандим, това ми е YouTube името. Моето си е Stormwind, ама тук ми викат Тайца заради никнейма ми. Който се... Нали в Майнкрафт се пише Айс, ама... Крис го прекръсти на Айсе. Равина! Yes. Какво? Равин. Равина. Равин. Равин. Омага. Да, а вече за нашия общ канал Gamers.bg сега може да не качва чак толкова често и затова каналът вече е горе-долу повече на мен и